Исус какво им каза, мили приятели? Време на подготовка и благодат, мили приятели. Ще има лъжепророци, войни и слухове, мили приятели, глад, мор, земетресения, преследване ще има, мили приятели, и на вярващите. И последно време, мили приятели, Исус казва какво? Матей 24 глава. В 12 си какво казва? Знанието ще се увеличи и това Евангелие трябва да се разпръсква навсякъде, и надлъж, и на шир. И затова Исус казва, Откровение 7 глава, от 1 до 3 стих. Какво казва там Бог? Не повреждайте земята, нито моретата, нито дърветата, нито и каквото да е било. Не повреждайте, докато не сме ударили печата на живия Бог. А кой е печата на живия Бог, мили приятели? Нека да отворим сега Изход в Изход 20 глава и в Езекил. Но първо искам да прочета Изход 20 глава, 8 стих. Да го освещаваш. Изход 20 глава, само да си отворя Библията. Така. Окей. Помни съботния ден, за да го освещаваш. Сега Библията казва в Езекил. В Езекил 20:12, какво казва Бог там? Хайде да отворим там сега. Между мене и тя. Само да си отворя Библията. Езекил 20:12. Още малко остана. Окей, готово. Дадох им съботите си, да бъдат знак между мен и тях, за да познаят, че аз съм Господ, ги освещавам. Амин. Ето, видяхте ли сега кой е Божия печат? Или Божия знак? Дадох им съботите. Брат Рашо, Да. Изход 31 глава, 16 и 17 стих е точния. Там пише знака между мене и вас. Амин. Съботата. 16 пише да пазят съботата, понеже това е знакът между мене и вас. И всички останали поколения, които видят, да повярват, че вие се кланяте, от това да разберат, че вие се кланяте на истинския. И така, мили приятели, сега нека да видим Библията какво казва. Давах им съботите си, да бъдат знак между мен и тях, за да познаят, че аз съм Господ, ги освещавам. И в 20 стих, мили приятели, освещавайте още съботите ми и нека бъдат знак между мен и вас, за да познаете, че аз съм Господ, съм ваш Бог. Амин. Ето, мили приятели, Исус затова каза на ангелите, на 4 ангела, и им казва, не повреждайте земята, докато не сме ударили печата на живия Бог. Мили приятели, външният печат е, мили приятели, Езекил 20:12 и 20 стих, и както каза брата Изход 31 глава, 16 също 17 стих, и Божието Слово. И сега какво ни казва? Ето, мили приятели, това е външният белег. А вътрешният си печат, кой е на Бога? Хайде да видим сега и книгата Левит. Отваряме книгата Левит. Отваряме и там също Божието Слово. Само да си отворя Библията. Левит 11 глава. Хайде да видим и там кой е сега Божият печат, вътрешния. Защото тук са два печата. Външният печат е, мили приятели, разбрахме, че съботата, това е знака. Левит, отваряме, Левит 11:44. Защото аз съм Йехова, вашия Бог. И така, осветете се и бъдете святи, понеже аз съм свят, и да не се оскверните с никакво животно, пълзящо по земята. Амин. И сега видите, какво казва? Бъдете святи и чисти, както мене казва Бог. Да имаме какво? Христовия характер трябва да имаме, мили приятели. Ето за това, мили приятели, Божията благодат е също отворена, защото в Откровение 7 глава, мили приятели, 2 и 3 стих, какво казва, нека да отворим и там. Откровение 7 глава сега,
2 и 3 стих, какво казва Божието Слово? И видях ангел да се издига от изток, в когото беше печатът на живия Бог. И той извика с висок глас към 4 ангела, на който беше дадено да повредят земята и морето, и каза: не повреждайте земята, нито морето, нито дърветата, преди да ударим печата върху челата на слугите на нашия Бог. Амин. И сега, мили приятели, в момента, както се разпространява вече тройната ангелска вест, в момента Бог запечатва своя народ. Или това е символ на духовна готовност и вярност. Ето, мили приятели, за това Бог задържа ветровете, ето Бог за това дава благодатно време, и затова тази благодатна врата е отворена днеска за всеки един човек, който днеска чуи Божието Слово. И затова Исус казва: днес, ако чуеш гласът на Господа, не си закоривявай сърцето. Защото Божието Слово днес ти казва, че Божията благодат е отворена все още, защото Бог днеска запечатва народа си. Бог си запечатва народа и това е символ на духовна готовност и вярност. И само тези, които са верни, ще устоят в идващите изпитания, мили приятели. След запечатването, благодатното време, мили приятели, ще приключи. Ето за това Бог в момента задържа ветровете. Ето за това Бог днеска предупреждава всички народи, племена и езици да се обръщат към живия Бог. И казва Словото: бъдете святи и чисти като мене. Бъдете святи и чисти като мене. Нека да отворим само в Изход 31 глава. Искам и там. И там какво казва Божието Слово, мили приятели? Извинявам се много, в Изход 34 глава. Изход 34 глава, в 6 стих и в 7 стих. Хайде да видим сега Божият характер, кой е сега. Искам да кажа, външния печат вече разбрахме, че това е съботата, а вътрешния печат също сега искам да разберем. Изход 34 глава, 6 и също 7 стих. Господ мина пред него и прогласи: Господ Бог жалостив и милосърден, дълго търпелив, който изобилства с милост и вярност, който показва милост към хиляди поколения, прощава беззакония, престъпления и грях, но не оневинява виновния, въздава беззаконието на бащите върху децата и върху внуците им до 3-то и 4-то поколение. И сега, мили приятели, искам да кажа сега, че разбрахте ли кой е Божият характер също? Господ Бог жалостив и милосърден и дълготърпелив. Ето това е вътрешният печат, или това е вътрешният белег на нашия Бог, който трябва всеки един от нас да придобиваме Христовия характер, мили приятели. А външният белег, това е съботата, мили приятели. Това е знака между Бога и човека. И съботата, мили приятели, това е, искам да кажа, това е нашата вярност, или това е нашето истинско поклонение към нашия Създател, който е направил небето и земята, и Бог днеска изисква от неговите творения. Какво трябва да направим? Поклонение само на него, а не на човека или на пастора, или например, или пък на папата. А на кого трябва да се покланяме, мили приятели? На Създателя трябва да се покланяме. И затова в Откровението, мили приятели, какво казва и там също Бог в 14 глава сега. Нека да видим там също Божието Слово, какво казва в 7 стих. Искам само да прочета 7 стих. Какво казва и там също? Брат Рашко, извиня, че те прекъсвам. Един брат иска да влиза, не може да влиза.